Краят на благодатното време. Сатанинските измами се оказват мощна мотивираща сила в света и повечето религиозни водачи приемат големият измамник, както и фалшивата система на богослужение, което той предлага. Като глобалните бедствия се увеличават, църковните лидери вярват, че не трябва да се губи повече време, но трябва да се принуди света да се придържа към ученията на този мним Месия. Тук е нужно търпението на светиите, на тия, които пазят Божиите заповеди и вярата в Исуса. Не всеки е измамен. Някои осъзнават, че Библията предупреждава за тази удивителна измама и те знаят, че целта на този лъжлив Месия е да отведе хората в страни от Божиите заповеди. Но това не е първият път, когато Сатана се появява като ангел на светлината. Когато Христос беше изкушаван в пустинята, Сатана му се появи маскиран като славен пратеник от Бога. Но дяволът разкри истинската си същност, когато изкушаваше Исус да не се покори на Божието Слово. И така, още веднъж, използвайки подобна тактика, неприятелят се опитва да подмами света в нарушение на Божият закон. Никой не може да служи на двама господари, защото или ще намрази единия, а ще обикне другия, или към единия ще се привърже, а другия ще презира. Светът е доведен до време на решение. Лъжливият Месия и всеобщата криза разделят хората на две ясно разграничими групи. Тези, които следват Библията и тези, които следват с вяра. Безпокойство изпълва сърцата на хората и религията става най-важен предмет на дискусия за всички. По телевизионни и радиоинтервюта и във водени в съдебни зали дебати, истинските последователи на Бога са доведени пред световните лидери, където те дават мощни и красноречиви библейски причини за тяхната опозиция на фалшивата система на поклонение, налагане на множествата. Божиите заповеди и това, което съставлява истинското богослужение, са центъра на всяка дискусия. Подвижени от Святия Дух и убедителните библейски аргументи на Божите служители, хиляди по света напускат техните безжизнени църкви и застават на страната на непопулярните, но истински последователи на Исус. Въпросът: на Бог ли трябва да се покоряваме или на хора, на популярни традиции или на писанията, поставя целия свят в една от двете групи. На едната страна са тези, които получават Божият печат, а на другата страна са онези, които приемат белегът на звяра. Който върши неправда, нека върши занапред неправда, и който е нечист, нека бъде и занапред нечист, и праведният нека върши и занапред правда, и светият нека бъде и занапред свят. Този текст в Откровението предсказва следващата поредица от събития, когато всеки мъж, жена и дете ще вземат решение за или против Христос. На Божията страна са тези, които верно се придържат към Неговото Слово, въпреки жестоката съпротива, а на другата страна са онези, които прегръщат религиозните традиции на хора. Точно както вратата на Ноевия ковчег беше запечатана преди потопа, така и вратата на милостта накрая ще бъде затворена за света и Божията благодат ще спре да умолява изгубените. Второто пришествие на Христос е предстоящо, но първо, светът трябва да преживее най-опустошителните язви, които някога са падали върху човечеството. И чух из храма силен глас, който казваше на седемте ангела: идете и излейте на земята седемте чаши на Божият гняв. И първият отиде да изля чашата си на земята, и появи се лоша и люта рана на уния човеци, които носеха белега на звяра и се покланяха на неговият образ. Всяка надежда за подобрение е съкрушена, когато седемте язви от Откровението започва да падат на света в бърза последователност. Тези язви са най-ужасните проклятия, падали някога върху човечеството, както в миналото, така и в бъдещето. Първата язва е изключително болезнена и отвратителна рана, която се появява и причинява нетърпими страдания на изгубените. Още 6 опустошителни язви бързо последват първата. Моретата и реките се превръщат в кръв и сила се дава на слънцето да гори хората с нетърпима горещина. Като язвите падат една след друга, ужас завладява обхванатите от паника хора по света. По това време
Някои от спасените намират убежище в самотни, изолирани места, където Божии ангели се грижат за тях и ги закрилят. Други са хвърлени в самотни затворнически килии и макар да изглежда, че са забравени от хората, не са забравени от Бога. Божите верни са запазени по същият начин, както децата на Израил бяха запазени по време на язвите, падащи над Египет. Сега верните преминават през време на усилено себеизпитване. Най-важната мисъл в умовете им е дали пътищата им са прави пред Бога. Но най-накрая те намират мир на духа, идващо доверието им в Божите обещания. Тогава змеят се разяри против жената, да отиде да воюва против останалите от нейното потомство, които пазят Божиите заповеди и държат свидетелството за Исуса Христа. Убедени от лъжливият Месия, нечестивите хора мислят, че единствената им надежда за облегчение от опустошителните язви е да премахнат онези, които им се противопоставят. И така, взима се решение за един ден да се издирят и унищожат Божите люде, които упорито се придържат към писанията. И така, на духовното поле, на което се води борбата, са тези, които следват човешки традиции и се поклонят на звяра, воюващи срещу тези, които обичат Исус и са послушни на Неговите заповеди. Това е последната битка при Армагедон. Нечестивият свят най-накрая изчерпал границите на Божието търпение и е време Бог да се намеси и спаси верните си чада.